Продължаваме с Ясен Гуев, икономист, PR експерт. Какво става? Това, което става, е, че цялата икономика спира. Българската икономика е над 70% услуги, над 20% индустрия и само около 3% земеделие. Всичко в тези две основни направления, услуги и индустрия, надолу. Няма да се произвеждат нови автомобили, защото никой няма да ги купува. Спряха производството на Volkswagen в Германия, а и много други марки правят същото. Следствие на което по цялата верига назад, за всяка стока или голяма услуга, която може да си представите, е ясно, че няма да се произведе, защото хората са притеснени и не биха искали да харчат в момент, в който де-факто не е ясно какво ще се случи. Имайки предвид, че могат да загубят работата си. Това е абсолютно вероятно и се случва в момента с огромна част от населението в България. А в България? Какво в България магазините работят, обаче има посетители само в аптеките и в хранителните, а в останалите, които са отворени, не влиза никой. В същото време тези хора дължат найми и дължат заплати. Те естествено няма от какво да ги изкарат. Другото е, че в един момент вероятно молим се на Господ да свърши медицинския проблем, но това не означава, че хората ще се върнат обратно. Огромна част от българското население, и това го забравят политиците много често, живеят от заплата до заплата. Тези, които изкарват огромните пари и карат хубавите коли, са изключително малък процент. Дори хора в София, които работят в големи компании и вземат добри заплати от сорта на над 1500, 2000, 2500, 3000 лева, те живеят на едно скъпо място, имат найми, имат семейства, деца и в момента не е ясно дали те ще имат работа, защото спада е абсолютно навсякъде и всеки си е стиснал парите. Това ще има огромен ефект и икономически спад, който е много трудно да бъде прогнозиран. В България говорите? В България и по света. Как коментирате тези проекто предложение на правителството днес? Общо взето синдикатите ги съсякоха. И с право, защото те ще имат много минимален ефект. Ще дам един пример с предложението за плащане на 60% от заплатата, за да оставиш служителя на работа. Ако ти си в магазин или в ресторант и в момента не работиш, ти не произвеждаш никакъв приход и всъщност по-добре е не да го оставиш и да плащаш още 40% от заплатата плюс осигуровките, а да го пуснеш в неплатен отпуск и да плащаш само здравната осигуровка и никаква заплата. И това правят в момента според мен е огромната част от дребния бизнес, надявайки се, че собствените резерви на собственика ще бъдат достатъчни за един период от 2 месеца. Само, че този период няма да бъде времето на справяне с заразата, ще бъде много по-дълъг, защото много хора няма да си купуват нови обувки, които са мислили да го направят следващия месец, ще го оставят за след 8 месеца. И това важи за огромна част от бизнеса. Свиването ще бъде голямо. Това, което се видя на борсите в щатите, е огромният страх колко ще бъде. Те не отразяват спада в реалната икономика. Това е спекулация. Но в най-лошата ситуация те си мислят за спад от 30%. Там това, което каза финансовия министър на щатите неофициално, е, че ако няма мерки в щатите, никакви, безработицата лесно ще премине 20%. Аз искрено се надявам хората в правителството да разберат, ако няма никакви мерки, а това е никакви мерки, което се предлага хората днес, ще предпочитат да фалират. По-добре е да фалираш, да затвориш фирмата на ресторанта и след 6 месеца, когато хората тръгнат отново навън, да отвориш нова фирма на ново. Де-факто ударът ще бъде изключително силен върху хората, а пък аз се пазя от това да говоря за политика, но според мен, ако си взел пари от джоба на човека, то е ясно какво отношение какво ще гласува. Впрочем, защо правят такива плитки и ограничени мерки правителството? Аз мисля, че... Те изобщо разбират ли? Защото, освен това, Борисов си позволи да каже, че онези са популисти. От Тръмп през Меркел, Орбан, Ердоган и така нататък, които наливат огромни пари. Тъй като брутният вътрешен продукт ще спадне с много. Аз това, което мисля, че трябва да се направи, те правителството не разбират на вашия въпрос на етапа какво ще се случи. Според мен са оплашени, но не го показват. Според мен трябва да се работи за нов актуализиран бюджет и да е ясно, че има вариант спада на брутния вътрешен продукт. Ние говорихме за ръст през тази година в бюджета 3,1%.
Можем да говорим от това ниво за спад с 5%, може с 10%, може с 15%. Безработицата може да бъде, аз не вярвам, че ще бъде цифра под 10%, вероятно ще бъде под 10%, но с никакви мерки ще бъде изключително по-висока и можем да стигнем много по-висок резултат. Ние трябва да се подготвим за различни варианти, да следим какво ще се случи. И другото е, по отношение на мерките, две са нещата. Първо, трябва да се дадат на хората пари в джоба. На почти всички. На тези с високи доходи, не. Те вероятно имат някакви резерви. Но огромната част няма. Те трябва да получат директно помощи, за да могат да харчат, защото в момента са притеснени. По отношение на предприятията, изключително лоша идея, това, което тръгва да се прави, да се бутат банките, да дават кредити в момента и да се спасява нещо, което не е ясно. И това с тази рекапитализация на банката за развитие 500 милиона и не знам си какво. Това е хубаво, но в много редки случаи, в някои случаи това ще проработи. Те ще бъдат изключително редки, защото икономиката е такова нещо, в което компании фалират. По-добре е да фалира компанията, защото е ясно, че няма бизнес. След това се разпродадат активи и целият бизнес да почне наново, отколкото да я подпомагаме, да я влачим 3-6 месеца, държавата през дадена банка да придобие 20-30% и какво ще прави след това с тях? И това ще е абсолютно загубено. Казахте актуализация на бюджета. Да. Трябва да се тегли външен кредит, който е в момента като табу. Аз бих казал, че ако се... При брутен вътрешен продукт... Милен Велчев днес в едно интервю казва, че това трябва да бъде прав. И би трябвало премиера да се слуша в него. Според мен трябва да гледаме на сума някъде от 10-15 милиарда лева и да не се притесняваме. Ние имаме много добра фискална позиция. В момента е нисък дълг. Начинът е, трябва да се вкарат пари, но умно, наистина умно, да не се залага на неща, които ще отидат надолу и ще фалират. Ясно е, че или особено на наши, на наши приятели. Нали? Плюс, абсолютно. Плюс това, да сме наясно, че когато тръгнем да го правим това, ако тръгнем, ще има грешки. Част от тези пари, тъй като ще трябва бързо да се дадат, то няма да е изведнъж. Това ще бъде в порядъка на година-две, вероятно. И не е задължително да изхарчим всичко. Част ще бъде грешка. И въпреки изхарчването на такъв голям ресурс, ще има ръст на безработицата и ще има проблеми. Това няма да реши проблема изцяло. Но ако не се вкарат пари, тогава ще се върнем към ситуацията, падането на Жан Виденов. И мисля, че следващото нещо, което би трябвало да се репетира от армията, това ще бъде защитата на парламента и на правителството. Затова пари трябва да се дадат. Ние можем да го направим това нещо, да разсрочим тия пари за дълъг период от време, като държава, а хората да не страдат. Това е изключително важно в момента. Трябва някой да се обърне към хората и да им каже така, както го каза Трюдо в Канада. Ние сме с вас. Никой не го прави това. Това е изключително обидно, изключително жалко. А иначе тук се говори за ски в Алпите и така. Аз ясна... казвам, че парите трябва да отидат не при тези, които са ходили там. Само да кажем, че за кое е прав? Аз мисля, че той единствен направи правилен анализ на икономическата ситуация, казвайки, че има голям риск част от компаниите да спрат производството. Тук той цитираше компаниите в автомобилния сектор. Не трябва да ни е страх. Това е ситуация, в която трябва да поемем голям риск. Защото иначе банките стават уязвими. Защото иначе ще вкараме то, другото, което последно може да кажем. Трябва да отложим плащането на наймите. Трябва да дадем въздух на хората. В момента това ще прави големи скандали, както в домакинствата, така и в бизнеса. Добре, много благодаря. Ясен Гуев.